грешки за твоите дела. Че Исус е моята крепост и моята сила. И дори да съм в трудност, твърдо в нея стоя. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Помазаме с миром.
вишме в живота, в твоите рани сирен съм и помазаме с миро. Това е нашия подарък за нашия принц. Господ Христос благослови с майка си, с баща си да е жив и здрав. Айде, Чичо. Чичота и Лелята. Здраво.
Fingerdanma, mira, das gibt asas, ha? Fingerdanma, ay, hayo, Fingerdas. Fingerdanma, be. Evidentemanios. Dar ne-a fost greu. Da. Marcan cum greu, altfel, greu. Greu, mă, când greu, greu, greu. Așa. Dai o manxa? S-o manxa de-aia. Care o așa? S-o manxa de-aia. Ai, da, uite, rovleam. E ce tu te dai? E părjoat, te-ți hoscate. Ca bebeschi la ce? Oh. Nu te sa nu mai uscita. Oh, cinciurii. Oh, hai uscum mai ciune. M-a zis magana. Că dar nu vă pingiarda, tot pingiarda. E sara ca pingiarda. De hăt tu pe unde ai. S-a ca hlut ca pe ca propa pupa sucă, că tot stă vă de pe unde. Hai, nu nimic o șală, schiri da. Това е подаръкът от баба Живка и дядо Салчо да са живи и здрави. Господ да ги благослови до 100 години да са при нас.
Parnu. Gadi sa. Parnu. Nu. Așa mă duc. Asta va mă duc. Da. Cama? Apa, va tici. Super. Tată. Te-o să strâmești tot urel în pistă. Той е в Англия, праща си подаръците, да е жив и здрав, Господ да го благослови. С жена му, с децата му, да е жив и здрав, чичото. Ето подаръците от Чичо, Бели и Леля Антонета. Да са живи и здрави, Господ да ги благослови. Да им върни стократно всичко. Айде, поел мочо. Старите баба, внуче да внуче. Айде, баба, мочо. Да търсим винаги сърцата наши промени. Махни сатана от живота, сила дай ни Господи. Те да търсим винаги сърцата наши промени. Махни сатана от живота. Твоето присъствие вече.
serce. Aleluia, vă spun. Мощното ти име, Исус. Алилуя, Исусе. Ca
каква ли нам тут ме, касна ви нам тут ме, касна ви нам тут ме, Девла Исусе, каква ли нам тут ме, касна ви нам тут ме, касна ви нам тут ме, Девла Исусе. Свято синя, каква ли нам тут Девла Исусе, свято синя, касна ви нам тут Девла Исусе, свято синя, свято, свято синя, свято, свято синя. Свято синя, каква ли нам тут Девла Исусе, свято синя, касна ви нам тут Девла Исусе, свято синя, свято, свято синя, свято, свято синя. Синян му цари, ту синян му лекари, ту синян му цари, ту синян му лекари, ту синян му цари, ту синян му лекари, ту синян му цари. Samo tu, na kavu pjesman, mira nam.
Oh,
вечна слава само на царя на царека. Алелуя. Еха шаре, малахе, Miri, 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 miri.
vină.
Hermanos, se lo desvichamos.
Vino. И така, пристигат парички от приятелите, специално за сватовете, за най-щастливите родовци и също така за бабите най-вече. Нека хората за моя баща да продължава. Пристига на друга пара от Реко. Хората да продължава.
бащата на малкия Ники, специално за неговите гости на продължава. Ще ме страхаме да... от програмата на DJ Тоци за малкия Ники, за малкия принц много специално. И ние като му пожелаваме нека да е жив и здрав и Бог да бъде с него и да бъде в неговото сърце като Дядово Николайчо. Пристигам от бащата, специално за Караладица.
Давай мощнее! Давай вернусь! Спасибо, брат! Вот Николай идем! Продолжаем за Януто, за брат Януто много специально. Поздравляйте от Малкия Ники. Спасибо, царички, от Унука. Специально за него я дяду да продолжала. Присвитрени сподра, хорошото продължава с най-новото Великденско хоро. И нега много специални поздрави пристигат от щастивия баща. Специално за неговата фамилия да продължава. Мини рак, ес! И така, други пари пристигат от радиото. Специално за фамилията да продължава. И най-вече за малкия Ники. Радостта на семейството. Душа бе нагоре. Мариана, тя казва, нека хората да продължава същия дух за моята майка. Пристига тук Парал Преко, той казва, хората продължава за баба Емка. Специални поздрави пристигат от щастивия баща. Специално за неговата фамилия да продължава. Мини рак, ес! Други пари пристигат от радиото. Специално за фамилията да продължава. И най-вече за малкия Ники. Радостта на семейството. Душа бе нагоре. Мариана, тя казва, нека хората да продължава същия дух за моята майка. Пристига тук Парал Преко, той казва, хората продължава за баба Емка.
Пробуйте и попка ту стуту в один хорос, и попка! И видиш как иде. Яня! Поздрави са специални от бабата, а много специални поздрави за водачката на хорото. Продължава хорото! И така, благодаря за внимание, диджей! Пристигат от дядо Николай парички
негото желание свайката да победи хорото и обена. Тя казва хорото за моята мила баба да продължава.